Здравейте, скъпи приятели! Включвам се отново, за да може да говорим за важните неща, които ще се случат и се случват в нашия живот. Но нека първо да си вземем Библията, което е Божието Слово, което всеки път трябва да бъде с нас абсолютно навсякъде, защото библейските пророчества ясно разкриват бъдещето. Пророчествата не налучкат, те знаят, защото са били вдъхновени от божествен ум. И това е ум, който копнее да разберем какво очаква нашия свят, за да може да се подготвим. Трагедията е, че милиони хора, много от които християни, си мислят, че знаят какво ще се случи в бъдещето, но нямат истински реална представа какво Библията учи. Може да са чели някаква книга за пророчествата, може да са чули проповед за пророчествата, но никога не са се задълбочавали в Библията сами. И знаете ли, може да разделим светът на 4 или 5 групи. Една от тях са хората, които си мислят, че знаят какво ще се случи, но всъщност не знаят нищо. Нямат си и на идея. Друга група са тези, които не знаят какво ще се случи и те не знаят, че не знаят това. Така че те са доста объркани. Има хора, които не знаят какво ще се случи и това въобще не ги вълнува. Те живеят за днешния ден. И има хора, които знаят какво ще се случи. Те сърдечно търсят Бога в молитва. Търсят го чрез Словото му, Библията. Загрижени са за предстоящето и се подготвят за това, което ще се развихри в този свят като една съкрушителна изненада. Няма причина да не знаем основните събития, които ще дойдат в бъдещето. В Първо Солунци, 5 глава, Библията ни казва в стих 4: а вие, братя или сестри, братя общо понятие и сестри за мъжете и за жените в църквата, а вие, братя, не сте в тъмнината, денят да ви изненада като крадец, защото всички вие сте синове на светлината и синове на денят. Не сме синове на денят, нито на нощта. И тъй нека не спим, както другите, но да бъдем будни и трези. С други думи, бъдете на щрек. Онези, които спят, нощем спят, и които се опиват, нощем се опиват. Но ние сме синове на деня и нека бъдем трези, като носим вярата и любовта като броня и надеждата за спасението като шлем. С други думи, няма нужда да бъдем заключени в тъмнината. По времето на Христос много от еврейските лидери си мислеха, че знаят какво ще се случи. Въпреки че пророчествата бяха предсказани, че Христос ще дойде като страдащия слуга, че ще дойде като жертвеното агне, а те си мислеха, че той ще дойде в слава, в сила. Те не разбираха правилно събитията около идването на Христос и по този начин пропуснаха идването на Месия. Те пропуснаха най-великото събитие в историята на света до онзи момент. Исус беше дошъл, а те дори не знаеха. Та има много хора, които не разпознават белезите на времето. Те не могат да разберат какво се случва в нашия свят. Така че, нека да нарисувам с по-едри штрихи това за вас. Какви събития предстоят да се случат в нашия свят? В Матей 24 глава 14 стих Исус казва: благата вест за царството ще бъде провъзгласена за царство по целия свят като свидетелство за всички народи и след това ще настъпи краят. Така че преди завръщането на Исус, Евангелието за Христос, истината за от Неговото Слово ще се разпространи абсолютно по всички краища на света. А мислите ли, че Сатана може да чете? Със сигурност, да. Луцифер някога е бил сияещ небесен ангел. Той определено може да чете. Мислите ли си, че е чел това пророчество в Матей 24 глава 14 стих? Със сигурност. Та, ако той вижда как Евангелието се разпространява по целия свят, чрез интернет, в YouTube, по Фейсбук, по радиото, по телевизията, чрез печатни материали, чрез свидетелството на Божиите хора, не смятате ли, че дяволът ще направи всичко възможно да попречи на това? Със сигурност ще го направи. В Откровение 18 глава откриваме отново това пророчество. Пророчеството, че Божието Слово ще достигне всички краища на земята, точно преди завръщането на Исус. Ние виждаме в Откровение 18 глава как точно Сатана ще се опита да унищожи това прогласяване. Откровение 18 глава в първи стих: след това видях от небето да се спуска друг ангел. Когато четем за ангел, който се спуска от небето, това е свързано с послание от Бога и небесен пратеник, който идва на земята да насърчи и окуражи Божиите хора. След това видях от небето да се спуска друг ангел, който имаше голяма власт и славата му озари земята. Тук отново имаме предсказание.
че Божието Слово ще се разпространява с огромна сила в последните дни на земната история. Евангелието няма да мъждука като някакво малко пламъче от свеж и да угасне. Посланието на Евангелието ще се разпространява с сила. В Откровение 18 глава 1 стих по същество е коментар върху книгата на Авакум, в глава 2, 14 стих. И ето какво се казва тук. Защото земята ще бъде пълна съзнанието на славата Господна, както водите покриват морето. Всяко градче, всяко село, всяка общност, всеки един човек и във всеки един голям град ще имат възможността преди идването на Христос да разберат Евангелието. Да разберат благодатта на Бог. Да разберат, че Исус дойде един път, живя непорочния живот, който ние трябваше да живеем, умря със смъртта, с която ние трябваше да умрем. Той възкръсна от мъртвите. Той е нашият първосвещеник в небето. Той ни води да живеем послушен живот, посветен на Бога, и Той идва отново. Това послание, според Авакум 2 глава 14 стих, какво казва стихът? Защото земята ще бъде пълна с славата Господна, както водите покриват небето. Дявол знае, че това ще се случи. Той знае, че в Откровение 18 глава 1 стих, след това видях от небето да се спуска друг ангел, който имаше глас и славата му озари земята. Дявола знае това. И какво ще направи тогава? Това, което ще се случи с нашия свят. Това, какво да очакваме да се случи в това време на криза? Във време на национални и световни бедствия, във време на климатични промени, в време, когато този свят страда от икономически и политически катаклизми. Писанието казва в Откровение 18 глава, че ангелът, Божият посланник вика със силен глас: падна великият Вавилон и стана жилище на бесовете, свърталище на всякакъв нечист дух и всякаква нечиста и омразна птица. Но какво значи това? Падна великият Вавилон. Това не е градът Великият Вавилон. Той е паднал преди много години, когато цар Кир нападна Вавилон през 539 година преди Христа. Чрез този град в книгата Откровение се описва обърканата измамна религия. Вавилонците са почитали идоли. Те са се покланяли на мъртвите, които са вярвали, че продължават да живеят с безсмъртните си души. Вавилонците се покланяли на слънцето, така че Вавилон символизира фалшивата религия. Той символизира отстъпилата религия, която се отдалечила от Божията истина. Отклонила се от истината за мъртвите, въпреки че Библията казва, че живите поне знаят, че ще умрат, но мъртвите не знаят нищо, защото ако имаш безсмъртна душа, която напуска тялото при смъртта, то тази душа може да комуникира с живите, и ако това е възможно, се отваря една възможност за заблуди. 53 пъти в Библията се казва, че смъртта е какво? Сън. Също така, Вавилон беше центърът за поклонение на слънцето. Само, че през древната история на Израел, Библията ни казва в Езекиил 20 глава в 12 стих: дадох им и съботите си да бъдат знак между мен и тях, така че съботата винаги е била белег между Бог и неговите хора. Че Той ги е създал, че Той ги е оформил, неговата творческа сила ги е осветила. Така какво изобразява Вавилон? Това е една фалшива религия, която е приела фалшиви учения. И Бог казва, че е паднала. Станала е свърталище на демоните. С други думи, спиритизмът се е просмукал в Вавилон. Забележете стих 3. Защото всички народи пиха от нейното блудстване, от нейното разпалено блудстване. В Библията виното изобразява лъжливи учения. В книгата Псалми се казва, че Бог ще даде чашата на спасението. С други думи, Божията чаша се намира чистият гроздов сок, не ферментирал, не опетнен с лъжи. Защото всички народи пиха от нейното разпалено блудстване. Но какво е блудстване? Това е една незаконна връзка. В книгата на Яков се казва: вие, прелюбодейци и прелюбодейки, приятелството със света е вражда срещу Бога. Та Библията, една опетнена вярна жена, изобразява неопетнена и вярна жена. Тя изобразява Христовата невеста. Нека да го прочетем. Уподобих Сионовата дъщеря на жена, която е праведна. Божията църква е уподобена на Христовата невяста. Неопетнена жена. В
Библията ни казва, че змеят е разярен срещу сатаната. Това е истинската църква, неопетнената църква. И да отиде да воюва против нейното потомство. Това е последната църква, които пазят Божиите заповеди и държат и свидетелството за Исуса. Откровение 14 глава, 12 стих. Питате се къде са Божиите хора. Стиха се казва: ето ги, тези са, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исуса. Бог ще има хора в последните дни, които ще са изпълнени с вяра в Исус. Те ще са напълно лоялни към Христос, напълно отдадени на Него. И тази отдаденост ги води към послушание към Бога, към Неговите заповеди, включващи библейската събота. Те се покланят на Създателя, който е направил на деня като специален, като ден на възпоменание на Неговото творческо дело. Но Вавилон и всички народи са се опили с виното на фалшиви учения. Те са бутствали, изоставили истинският си любим Исус. И с кого са се съюзили? Тогава Библията ни казва: и земните царе блудстваха с нея. Но кои са земните царе? Политическите лидери и земните търговци се обогатиха от безмерният ти разкош. Ето тук имаме троен съюз. Представете си тази картина. Време на криза. Евангелието достига до всички краища на света. Света се изпълва с Божията слава. Има земетресения, глад, пожари, наводнения, всякакви природни бедствия. И дяволът се подготвя да обедини фалшивата религия, която се е отдалечила от Божието слово, политическите и икономическите сили. Този триумф на заблудата се обединява. Но виждаме Божиите хора, които са изпълнени с лоялност и непоколебимост към Бога. Те виждат, че светът е потънал в хаос и объркване, с земетресения, с природни бедствия, икономически срив. Знаете ли, че книгата Откровение предсказва този икономически срив? Нека ви го прочета. В Откровение 18 глава. Нека да започнем от стих 7. Колкото е прославила себе си и е живяла разкошно, толкова смъки е печал и дайте, защото казва в сърцето си: седя като царица, не съм вдовица и печал никак няма да видя. В стих 8. Затова в един ден ще дойдат язвите и мор, печал и глад, и тя ще отгори, защото могъществен е Господ Бог, който я съди. Виждате какво се случва тук? Всичко, което може да бъде разклатено, е разклатено. Ами икономическия срив? Ще намерите това в глава 18, стих 12. И земните търговци ще плачат и жалеят за нея, защото никой няма да купува стоките им. Стоки от злато, от скъпоценни камъни и бисери, фисони, пурпур, куприна и червен плат. Тези неща вече няма да ги има. Стих 15. Търговците на тези неща, които се обогатиха от нея, ще застанат надалеч от страх, от мъките й, и ще плачат и ще жалеят. Библията казва още в стих 19: и посипаха с пръст главите си и викаха с плач и съжаление и казваха: горко, горко на великият град, в който всички, които имаха кораби по морето, се обогатиха от нейното великолепие, защото за един час беше опустошена. За един час! Какво предрича Библията? Тя говори за този съюз на църква и държава, обединени под фалшиви религиозни доктрини. Заедно с икономическите сили, по времето на този триумфиращ съюз на заблудата, който ще трябва да донесе мир на земята, ще има глад, земетресения, пожари, наводнения, войни, и тогава много бързо ще настъпи този икономически срив. Дяволът е разярен. И какво се опитва да направи? Да унищожи Божиите хора, които са застанали твърдо на Божия страна и пазят Неговите заповеди. В Откровение 13 глава описва делата на дявола. В 13 глава стих 14 се казва, че дяволът мармеше земните жители чрез знаменията, които му се даде да извърши пред звяра. Тоест фалшиви чудеса ще се извършват от фалшивата, от истината религия, която не спазва Божия закон. И позволи му се да даде дихание на звяровия образ, да проговори. Кой е звярат? Звярат е политико-религиозен съюз. Как говори този съюз? Която и да е нация или политически и религиозен съюз, говорят чрез законите, които издават, разбира се. И позволи му се да даде дихание на звяровият образ, а звяровият образ да проговори. Също така да направи, че да бъдат избити онези, които не се покланят на звяровият образ, в стих 16. И принуждаващи всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се постави белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи за белег
името на звяра или числото на неговото име. Та Бог предрича в бъдещето по времето на международен хаос, по времето на световен конфликт, по времето на природни бедствия, икономически срив. По това време белегът на звяра ще бъде наложен. Това ще се случи в опита да обединят светът, под претекст да върнат мира на земята. Но какъв е Божият призив по същото време? Какъв е Божият призив към неговите хора по това време? Нека се върнем на Откровение 18 глава. И ще погледнем стих 4. Това е Божият призив. И чух друг глас от небето, който казваше: излез от нея, народе мой. Къде се намират много от Божият народ? Те следват много объркани религии. Те следват религии, които са обърнали гръб на принципите на Божието Слово. Излез от нея, народе мой, за да не участваш в греховете й и да не споделяш язвите й, защото греховете й стигнаха до небето и Бог си спомни нейните неправди. Забележете, излезте от нея, народе мой, за да не участваш в греховете й. Как Библията обяснява какво е грехът? Какъв е този призив да излязат от? В 1 Йоаново 3 глава, нека да го намерим 4 стих. Всеки, който върши грях, върши и беззаконие, защото грехът е беззаконие. И знаете, че Той, Христос, се яви, за да вземе греховете ни. И ето тук Библията ни казва, че грехът е беззаконие или престъпване на Божият закон. Та в Откровение 18 глава, в 4 стих, където се казва: излезте от нея, народе мой, за да не участваш в греховете й, това, което наистина си има в предвид е: излезте абсолютно от всяка църква, която нарушава закона. Спомняте си, цитирахме Откровение 12 глава в 17 стих и Откровение 14 глава в 12 стих. Като говорихме за Божият народ в последните дни, за хората в края на времето, но искам да обърнете внимание на контекста на Откровение 14 глава в 12 стих. В Откровение 14 глава, 6 стих, имаме Божието Слово, достигащо абсолютно до всички краища на земята. В стих 7 се казва: и каза със силен глас: бойте се от Бога, или с други думи, имайте респект от Бога и въздайте на Него слава с начина си на живот, защото настана часът на Неговия съд. С други думи, ние живеем във времето на съда, точно преди идването на Исус. И поклонете се на онзи, който е направил небето и земята и водните извори. С други думи, почитайте и покланяйте се на този, който е създал, сътворил небето и водите. Знаете ли, че този израз, онзи, който е направил небето и земята и водните извори, е същият в 4-та заповед, където се казва: помни съботния ден. И след това се казва: защото 6 дни Бог създаде небето, земята и морето и всичко, което е в тях. Така че поклонението към Създателя е свързано с поклонението и почитането на съботния ден. Но вместо да почитат Създателя, стих 9 казва: и друг трети ангел вървеше след тях и казваше със силен глас: ако някой се кланя на звяра и неговият образ, да имаме поклонение на Създателя чрез спазването на неговия ден, съботата, и имаме поклонение на звяра. Противоречие с поклонението на звяра. Тук е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исус. Така че имаме тези в Вавилон, които са от обърканата религия, които са част от този триумфиращ съюз на заблудата, на политическата, икономическата и религиозна власт, които ще се обединят в едно. Бог казва: излезте от нея, народе мой. Народът му, който му е в тези нарушаващи закона църква. Та имаме тези, които са част от Вавилон, тези, които са в организации или в църкви, които нарушават Божия закон, но в същото време са искрени по сърце. И Бог ги призовава да излязат по сърце, за да бъдат част от Неговата църква, за да бъдат част от Неговия истински народ, за да бъдат част от тези хора, които обичат Христос с цялото му сърце и са му лоялни, пазейки Неговата заповед по силата на Неговата благодат и сила. Исус казва в Йоан 14 глава 15 стих: ако ме обичате, пазете моите заповеди. 1 Йоаново, 4 стих се казва: който казва: познавам го, но не спазва заповедите му, той е лъжец и истината не е в него. Исус прави своя последен призив. Чувате ли Христовия призив? Много хора нямат представа какво предстои в бъдещето. Нямат представа, че белегът на звяра ще бъде наложен. Нямат представа, че са част от отстъпалата религиозна система. Нямат представа, че църква, държава и икономическите сили ще се обединят. Нямат представа, че икономиката ще се срине.
не осъзнават кризите, които ще се изправят пред нас. Но Исус казва, вие можете да бъдете деца на деня, деца на светлината. Вслушайте се в Божият призив във вашето сърце. Не е случайно, че гледате това видео в момента. Исус призвава сърцето ви. Исус ви призовава да вземете решение. Призовава ви да го последвате. Призовава ви да излезете и да бъдете част от Неговия народ, който го обича достатъчно, че да му бъде верен и да пази заповедите му. Ще кажете ли, Исусе, искам да те следвам. Искам да предам живота си на теб. Исусе, всичко, което искам, е това, което ти искаш. Виждам, че кризата наближава и аз искам да бъда на твоя страна. Ти си в безопасност в обятията на Христос. Той е нашето убежище. С Него ние сме в безопасност до деня, в който Той ще дойде отново. Нека се помолим. Небесни Татко, благодарим Ти с цялото си сърце, че в Исус ние сме в безопасност, че в Исус имаме убежище. Не е необходимо да се страхуваме от това, което идва, защото в Христос и само в Него ние сме запазени от уловките на дявола. В името на Исус. Амин. Скъпи приятели, ако сте били докоснати от това видео, пишете ни. Ако Бог ви води да вземете решение да последвате Христос, може би от това дори да следвате библейската събота, или може би ако сте решили да се кръстите, пишете ми налично. Ние с моя съпруга ще се молим за вас, ще ви посъветваме, ще ви дадем някои материали. Имаме страхотен библейски курс, който ще се радваме да се запишете. Просто се свържете с нас, изпратете ни съобщение налично и ние ще се радваме да се свържете с нас. Нека Бог да ви благослови, като останете верни на Христос и на Неговото Слово. Чао и до нови срещи!